Вие сте със студио България на Свободна Европа. Аз съм Генка Шикерова и за първи път правим включване извън студиото. Ще разберете поради какви причини. Преди седмица прокуратурата прекрати разследването срещу лидера на ГЕРБ и бивш премиер Бойко Борисов, бившия финансов министър от кабинета му Владислав Горанов и пиарката на ГЕРБ Севделина Арнаудова. То беше за изнудване на хазартния бизнесмен Васил Бошков. Прекратяването му е поради липса на доказателства за извършено престъпление, казаха от прокуратурата. Именно по тези обвинения тримата бяха задържани през март миналата година. Няколко месеца по-късно съдът обяви арестите им за незаконни. Прекратяването на разследването срещу тримата е повод да потърсим за коментар Васил Бошков. През 2020 срещу него бяха повдигнати 18 обвинения. През 2021 Бошков беше санкциониран от САЩ по глобалния закон Магнитски. В момента той е под домашен арест, което всъщност е и причината ние да се намираме тук. Здравейте, господин Бошков. Здравейте. Предварително искам да кажа, че по време на разговора ще бъдат споменати имената на много хора. Всеки един от тях може да се чувства поканен в следващите предавания. Бихме могли да го включим и в ефир, защото очевидно има такава практика, която се случва по големите телевизии. Ние също сме отворени. Господин Бошков, вчера казахте, че няма да обжалвате решението на прокуратурата, с което прекратява разследването. Може ли накратко да кажете каква е причината за тази стратегия? Няма да обжалвам, поне за мен има достатъчно доказателства. Това дело да влезе в съда и Бойко Борисов да бъде обвинен. Ако обжалвам и съда потвърди прекратяването, тогава това дело е приключено завинаги. Ако не обжалвам, то остава в прокуратурата и има шанс следващите 2 години отново да бъде разгледано, да се погледне по-сериозно някои доказателства, някои факти и да бъде предявено обвинение на Бойко Борисов. Тоест, разчитате на някаква промяна в прокуратурата през следващите 2 години, така ли? Всички говорят. Съдебна реформа, обективна прокуратура. Нека да видим. Така или иначе имаме някакъв шанс нещо да се случи. Иначе забравяме запълно и Бойко го изпираме напълно. Прегледах решението на прокуратурата, което е от 38 страници, в което са разпитани някъде около 80 свидетеля за това какво се е случвало, кой е идвал в този офис и какво е взимал. В началото това, което пише прокуратурата е, че със сигурност тримата се познавате с Борисов и Горанов. Никой не отрича. И след събитията, които вече вие сте разказвали за това, че се правят опити за законодателни промени, които всъщност няма да са във ваш интерес, вие се виждате с господин Горанов и господин Горанов ви казва, че никой не е по-силен от държавата. Може ли да разкажете за тази реплика на Горанов, която всъщност е от вашите показания в прокуратурата? Де факто това беше по-скоро по някакъв друг повод, когато господин Горанов ще ми обясни, че и най-слабата държава е по-силна от най-силния бизнесмен. Това беше цел да ме сплаши и да бъда послушен, да изпълнявам някои тяхни желания. Това, което става ясно, е, че господин Горанов е идвал тук, говори се за 15 пъти в този офис. Защо е идвал тук той? Не, аз не мога да кажа колко пъти идвал. Така може, пише идвал, в постановлението. Да, може би идвал 15 пъти. Ако той ги е брил, аз не съм ги брил. Но идвал често. С каква цел идва финансов министър в офиса на бизнесмен? Според мен това е нормално, ако се познаят да идва да обсъждат определени проблеми, но той идвал с конкретна цел, рекет. Да поставя искания на по-висше стоящите от него. Може ли да бъде? Кой е по-висше стоящ? Единствено Борисов. Питам ви, защото обикновено бизнесмените са в позиция да ходят в институциите. Аз също съм ходил в институцията, така че това господин Горанов не го отрича. Да, тук също е отбелязано това нещо. Това е било с една единствена цел. Това, което казват свидетели, в чието имена няма да казваме, защото са хора, които не са публично известни, е, че вие сте казвали, когато тръгвате от тук, да ви приготвят пари, както и кутии с пари и подаръчни пликове, с които да отидете в Министерството на финансите. Пари винаги,
защото те трябваше да бъдат давани, а подаръци понякога. Жест на добра воля, пури, уиски и така. Но винаги съм носил пари. Тоест, като казвате жест на добра воля, на вас не ви е било проблем, че ги давате тези пари, така ли? Това е интересен въпрос. И ми, естествено, че пари не ми е било проблем, но не е, е трябвало да ги давам. Това си беше чист рекет. Да, но човекът, значи, който плаща рекета, също е закононарушител според българското законодателство. Който плаща рекет не е закононарушител. Ако влезат във вас с пистолета и го сложат на главата и кажат дай парите, какво, това е, кой е виновен? Тук не пише да са ви слагали пистолет. Има казали ли са, че ще оправят нещата? Да, ще ги оправят, но ако не се съгласа, ще закрият бизнеса. 50 000 души на улицата и аз фалирал. Както и се случи накрая. Нали знаете какво ми се случи всъщност? След като отказах. Това е по-лошо от пистолета. Вие няколко пъти сте казвали, че нещата, които сте правили, включително с договорките си с Кирил Домощиев, до които ще стигнем, са при спазване на българското законодателство. И ако приложим това към това, което вие му казвате рекет, спазването на българското законодателство не предполага плащането на този рекет, а сезиране на институциите. Защо не го направихте? Кои институции да сезирам? Когато ме рекетира върха на държавата. Кой точно да сезира? Прокурора, който е избран от Пески и Борисов? Или самия Борисов, който е казал да го правят? Точно къде се оплача според вас? И бих сезирал веднага. Аз сезирах, когато ме удариха и унищожиха всичко, сезирах Американското посолство, прокуратурата. Те даже казаха, че такъв сигнал не е постъпвал при тях. След което публикувахме отговора на главна прокуратура, че са пратили сигнала до специализираната прокуратура. Наша прокуратура в този период лъжи се безогледно. Плюс това те му видиха във всякакви престъпления. Без факти, без доказателства. Въпросът беше да ме очернят. Моите престъпления се базират на сухо. Нищо друго. А тук има факти и доказателства. Може да са косвени, но има събития, които са случвали без логика да се случат, ако това, което казвам, не е било вярно. В интервю за Свободна Европа, което вие дадохте през 2020 година, т.е. това е било период, в който... Вие... Януари да е било. Да, пред Полина Пълнова. Тогава вие казвате, отричате и казвате, тогава не съм се разбирал с никого. Говорим за случаите, когато се предлагат промени в законодателството, които няма да са във ваш интерес. Казвате, тогава не съм се разбирал с никого. Не ми е практика да работя така. Тоест, очевидно към онзи момент това ви твърдение не е било много коректно, защото вие сте били в някакви разговори, отношения с тези хора. Естествено, че не е било много коректно. Все пак съм се надявал да се спаси бизнеса. На какво разчитахте точно тогава? Вижте, аз изпазвам законите, плащам си данъците. На какво трябва да разчитам? На това, че... Нещо се задавих. Да. Да разчитате на това, че... Аз съм се чувствал недосегаем, понеже спазвам всички закони. Даването на подкупи това не е спазване на закона. Това е рекет, те ме грабят. Кое значи подкуп? И вие в случая премълчавате, казвате. Премълчавам, като няма къде да се оплача. А рекета или съществуваш и плащаш, или те затриваме изцяло, както ме затриха. То това на практика стана. Вие видяхте какво случи. През цялото време... Как съм могъл да реагирам? Ако по-рано бях реагирал, по-рано щяха да ме затрият. Нали виждате какво стана в края на краищата? Кой е престъпник? И вие още не сте осъден, ако трябва да... Даже и не съм подсъдим. Да ви задвокатствам сега и да бъдем точни. През цялото време в това постановление се говори за пликове, много така обстоятелствено описани, половината на А4. Тези пликове са се раздавали тук от тази сграда. На кого раздавахте пликове? Защото част от свидетелите казват, че тези пликове са били раздавани на много хора. Аз съм давал пликове за себе, за други хора не знам да съм давал. Всички служители тук са вземали заплата официално по банков път. Това, което казват свидетели, е, че тук идваха много хора, за да взимат пликове. Не знам.
Може би са взимали, аз не съм раздал. Това, което казва свидетелката, няколко пъти съм виждала как Васил Бошков слага пачки с по 500 евро в пликовете. Това специално е за Владислав Горанов, което разказва. А по-нататък се говори за пиарката на ГЕРБ, Севделина Арнаудова, която е идвала тук. Това, което казва един от охранителите, пликовете били давани или лично на някой от обектовата охрана, всъщност това е секретарка, където отворих, или се оставили в стаята, от която следели камерите, или се оставили на бюрото на секретарките. От пликове свидетелят посочва както подаръчни пликове, така и такива за писма с размери А4 и половината на А4. При допир в последните имало случаи, когато се усещало, че има пари. Това твърдят хора, които са разпитвани. Да, и аз какво трябва да отговоря сега? Въпросът ми е това, което е известно за хората, които дават пари по този начин, е, че парите имат очи и уши. В случая, вие имате ли доказателства? Естествено, че нямам. Аз не съм такъв човек да записвам, после да държа, да изнудвам хората, да ги компрометирам с това. Мене са ме рекетирали, изнудвали, аз съм съгласил и съм считал въпрос да приключам. Трябваше и аз да ги записвам и след това да покажам записи и какво. Те са били като оставени... покажа записите, какво ще стане? А това, че тези пликове са оставени не в са оставени, те стата са за видеонаблюдение, няма това оставяне нещо, на следа ли? Къде са записите? Не знам. Не съм търсил следи. Просто пликовете са давани лично на Севделина. Могат да са оставени и там да пише за себе. След което тя като дойде, някой ги взима и ги дава. Никой не искал да записва и да компрометира който и да. Аз ако бях записвал, щях да имам страшни записи и за Борисов, и за Горанов, и така нататък. Тя отрича. Тя казва, че е взимала картички, покани и всеки месец идва да взима картички и каталози. Колко каталога има? Севделина се интересува от изкуство и културно-историческо наследство. Това е много далече от нейния менталитет и от нейните интереси. Всеки месец вие ще ли за картички? Или за каталози. Аз нямам чак толкова много каталози. Всеки месец задавам каталози. Съпругът ти също идва от тук. Неговото име идва, се появява за първи път в това послуга. Бегло съм го виждал, няма спомени за него. Но идва. Той как е вкаран схемата? Защото на мен това име за първи път ми се появи той през постановление. Не е вкаран, той просто идва с нея, иначе той няма нищо. Идвал е по-често сам, казват свидетелите и дори може би повече отколко тя. Може да идва да вземе пликчето на Севделина. Това вече свидетелите знаят. Да, той е идвал, поне така пише, да, за да взима това пликче. Да, Севделина ще дойде да вземе нещо, казва Борисов, казва какво ще вземе. Аз го приготвям, давам го до Севделина, дали го взива мъжи или тя. Въобще не ме интересува. Как ви беше казано да ги давате тези пликчета? Как? Кой ви го каза и вие? Борисов, естествено, кой друг. А той и после и Севделина е казала самата от негово име. Нали, тя като каза, трябва тук едни пари за едно нещо, те се дават. Конкретни суми ли са ви казвали? Конкретни суми, да. Как се обаждат се и какво казват? Ми трябва ни да свършим едно мероприятие, трябва ни 20 хиляди, трябва ни 50 хиляди и така. И всеки месец има мероприятие? Ми горе-долу да, но по различна периодика, не всеки месец. Казва, кога е да някой път и два пъти на месец има, друг месец няма. Реално казва някаква сума, аз не питам. Не трябва да ми обясня. Няколко пъти сте били на среща при Борисов в неговата резиденция? Много пъти при Борисов на така, среща, да. По какви поводи, в смисъл, сте ходили там? Ми няма спомени, когато ме извика. Ще оправим закона, ще променим това, ще направим това. Земи Левски, ходи превлади, той ще обясни какво да правиш. Е, такива неща. А в един момент тук в целия сюжет се появява и Кирил Домощиев. Каква беше ролята на Кирил Домощиев в този момент? Да кажем, че той е човекът, който купи нова телевизия. Това за зрителите го обяснявам. Вече не е собственик, но тогава я купи. И освен всичко друго е демонстрирал винаги близките си отношения с Бойко Борисов. Да, поради каква причина в един момент се появява и той в целия сюжет, за да се стигне до подписването на тази паметна записка? Купувайки тази телевизия,
заедно с Делян Пески, между другото. Защото Делян беше пълноправен партньор там. На нея трябваха пари за издръжка, той купи с кредит, трябваха пари да се плаща кредит. И Влади Горанов каза да хода и да се разбираме. А Влади Горанов защо се намесва в сюжета с Нова телевизия? За да се знае, че държавата иска. Държавата иска, да се знае, че това не идва от името на Киро само. Тоест да се знае, че държавата иска тази телевизия. Не, държавата иска да направи това, което поиска Кирил Домусчиев. Аз неясно ли се изразявам, не мога да разбера. Опитвам се да ги подредя нещата. А Кирил Домусчиев, защо е толкова важен в този момент и да се удовлетворят неговите искания? Сигурно му са трябвали пари да изплаща телевизията, да се издържа телевизията, а телевизията знаете защо е важно на едни политици. Казахте, че Делян Пески е бил пълноправен партньор в Нова телевизия, но той не фигурира никъде, в смисъл по никакъв начин. Къде фигурира Делян Пески въобще? Той затова е най-хлъзгавия и най-трудния член на мафията. Къде фигурира Пески? Той един подпис не е поставил. Но де-факто ръката му е навсякъде. Питам ви, защото вие казвате, той беше пълноправен партньор, заради това ви какво се изразява от това партньорство? Сигурно е държава дяло вече разпоставени лица. Или по някакъв друг начин. Аз съм имал скандали с него да не купувам телевизия, защото аз също исках да купа нова телевизия. Така ли? Да. На мене ми беше лесно да издържа. На тях им беше трудно. Затова ми взимаха по 20 милиона, по 24, по 2 милиона на месец да издръжка. И затова беше тази паметна записка, която Киро казва, че аз съм искал да я направя. Но аз мога ли да поискам да подпиша договор, който не може да бъде развален? Мога ли да иска да подпиша договор, в който се казва, че ако някой друг рекламодател, занимава се с хазарт, се откаже, аз трябва да плащам и тези пари за неговата реклама? И мога ли да подпиша договор, когато съм собственик на Левски, да давам реклама на Водогорец? Сигурно това не е било по мое желание. Пише в пазна закона, поне да не допускат други нови играчи, които нарушават закона за нелоялна конкуренция и закона поне да бъде спазван стриктно. А какви скандали сте имали с Пески за купуването на Нова телевизия? Ми да не я купувам, защото тръгва срещу мен и тем подобни неща. Изцяло да стане страшно. Как окей, що ми е толкова важно, няма да я купувам. Подобен разговор за другата? Аз съм летял в Швеция, виждал съм със собствениците и така нататък. Това в кой период се случва? Когато се продаваше Нова телевизия. Преди да я вземе Кирил Домусчиев. Но после решиха да я дадат на Кирил Домусчиев. Да. Защото преди това Келнер беше обявен като човека, който много влиза лесно, в Нова телевизия. Много лесно държавата да определи кой да купи телевизия. Казват на собственика, тук трябва разрешение от КЗК. Ще кажем, че има натрупване, конфликт на интереси и няма да решим да я придобиете. Ще разрешим единствено на този. Това казвам като пример, да. Как една държава може да влияе кой да бъде купувач. А вие с Келнер ли в този момент играехте? Който не, също Келнер си играеше сам, после той съответно си купи BTV. А вие интереси към BTV имали ли сте? Не. Вече беше късно да има интереси към BTV. Защо? Какво значи беше късно? Защото вече бях в изгнание. Преди това става въпрос. Преди това не. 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 Все пак Нова телевизия имах интерес, защото ние работихме плътно с Нова телевизия. Защо работехте основно с Нова телевизия? Там подписахме договор за съвместна дейност. Началото почнахме с лотарията и тя ни беше много от полза, както и ние на нея. Така че там ми беше по-ясно и исках да я придобия просто. В един от статусите си, който пуснахте, докато бяхте още в Дубай, беше, че с Шиши ще се разправям лично, защото държавата трудно ще се разправи с него. Той е основният виновник за това, което ми се случи. Ще му изнамеря всичко и ще го предоставя на службите те да взимат решение. Може ли да кажете защо той е основният виновник за това, което ви се случи? Защото Гешев нямаше да си мръдне пръста без да му каже Пески. А Пески... Даже Борисов не можеше да каже на Гешев какво да направи без Пески да одобри. А Пески защо ви беше нарочил?
Това ми е основният въпрос и до днес днес. И вие го проучвате, трябва да сте стигнали. Защо Пеевски и Борисов направиха всичко това? Защо? Още не знам. Когато разбера, ще кажа. Е, мина вече доста дълго време, в което вие очевидно полагате усилия да си изясните картината. Но, не мога да си го обясня, няма никаква причина. Аз не съм се бъркал в политиката. Плащал съм си данъци, правил съм бизнес, не съм застрашавал интересите. Защо го направих? Не съвсем да не сте се бъркали в политиката, защото Орешарски, доколкото си спомням, беше оттеглен, връщам ви много назад, но беше оттеглен само защото влезе в този офис. А вие знаете ли какъв е случай? Ми кажете. Че беше претен от ръководство на СДС да се среща с ръководство на Възраждане. Имаше бизнес клуб Възраждане. Това беше официална среща. След което, кой беше Надежда Михайлова, решиха да се възползват и да го изгонят. Това беше официална среща от едното ръководство с другото ръководство. Нищо не беше тайно. Те, нали, са дясна партия, бизнес клуб Възраждане беше организация на едрия бизнес. Просто трябваше да се срещнем, какви са нашите виждания, какви са техните, няма лошо. Но това не беше тайна среща. Добре, да се върнем пак в настоящето и да оставим Орешарски тогава, когато беше идвал тук. Той не беше идвал сам, той беше идвал с други членове на ръководство на СДС. Тогава, колкото е странно за нашите политици, той беше от СДС. Да, беше от СДС. После тогава. После тази премиер от БСП. С ДПС. Да, с ДПС. Добре. И казвате, че ще изнамерите всичко за Пеевски и ще го дадете на службите, те да взимат решение. Допреди малко казахте, че всъщност всичко е под контрол, вие не вярвате на никой. Какво ще внесете на службите и на какво разчитате в такъв случай? Ми може би ще почна да занимаваме с политика. И когато се промени, когато вземем властта, променим нещата в тази държава и се върнем обратно, тогава и службите ще работят, и прокуратурата ще работи, и обикновения българин ще се чувства спокойно. И няма да искат да бягат от България, ще искат да живеят в България. Добре. Сега, каква е мечтата на един тинейджър? Знаете ли? Различни са тинейджерите, но... Колко е различни, основно да заминат. Това, мечтата има да избягат Вие от България. Делян това държава ли? Вие горе-долу от тинейджър го познавате, поне от това, което Абсолютно, сте разказвали. Да. Да. И това, което казвате е, че той е идвал за ръчичка при вас с сина на Галя Дичева, пиарката е на факт, да. НДСВ, да ги учите на бизнес и да ги финансираме не, като вече начало. Вече да им помагам като младежко НДСВ да си стъпат и, нали, на краката. И нали казахте, че не сте имали нищо общо с политиката? И това да помагаш, аз не подпомагам много хора. Това общо ли е с политиката? И ми подпомагате една политическа партия, пък за политическите партии парите са важни, за да могат да си организират мероприятията, както добре, разбрахме. Значи вие имате общо, и тя има общо, и той има общо с политиката. И самия факт, че гласуваш, има общо с политиката. Не е ли говорим така? За съвсем различни неща. Не са много различни. Що да подпомогнеш? Млади хора искат да се държат. Аз съм помагал и тях. И вие защо си ги харесахте тогава и решихте да ги подпомагате? Честно? Да. Въобще не ги познах. Царя ме помоли. Царя ви е помолил? Да. Без да имате общо с политиката. Ами не, това наприяда. Аз царя го познавам много отпреди да дойде в България. Вие, ако сте депутат, сега ме помолите за нещо, примерно да помогна на един болен, дали ще имам общо с политиката. Примерно. Не съм изпадала в така казвам, ситуация примерно, да съм депутат как и да трябва да моля някого за нещо. Добре, ако един депутат всички... помоля да помогна на един болен за лечението, защото той няма възможност. Но при всички... Това ли е с политиката или не? И ми остава усещането за услуга. Окей, аз обичам да помага. Добре. И след това казвате... Много после... е важно, като вършиш услуга, дали искаш нещо също това. А вие искали ли сте? Аз никога не съм искал. Аз винаги съм правил услугите безвъзмездно. И съм правил много услуги, за които никога не съм свистъпал. Казвате, после ги натирих. Аз бях до време, после ги натирих и това изречение от днешна гледна точка звучи невероятно, имайки се предвид, че Делян Пеевски в момент... Съм се изразил грубо, да, не, просто после им казах да, повече няма ви дам пари, защото те почнаха да печелят пари, защото трябваше аз да им дам. Те станаха самостоятни, почнаха да изкарват пари, нямаха нужда от тая малка помощ, която им казах. А те какъв бизнес са развивали? Не, да. Не сте се интересували, не. Просто сте им помагали. В момента как гледате на това, че Делян Пеевски на практика е говорителя на властта, човека, с когото вие смятате да се разправите лично?
Но да се разправям лично, аз нямам предвид като саморазправа. Да извадя всички безобразия, които е направил, и да ги покажа, ако не мога, на службите, на обществото. Защото Делян Пеевски е съсипал всичко, до което се е докоснал. Какво не пипна, това не се сипа. Той не може да създава, той може да се сипва и да прави схеми. Пак грубо казано, да краде. В момента той е говорителя на властта. Според мен той вижда определени решения, които са взети и ще бъдат взети, и се представя така, след едно зависи от него. Не бих казал, че зависи толкова много от него. Иска да се изпере човек. Да се изпере пред американци, пред българското общество. Ето, както виждаш, изглобката казва, той се промени, вече не е същия. Плевнелиев сутринта каза, че бил друг. Да, Плевнелиев имаше много интересно лице изказване. Аз ви нарече лицето Васил, замисли се и каза черепа. Ако има деменция, не е толкова възрастен. Явно има деменция. Защо? Щом не помни Бошков, а помни черепа. Вие познавате ли се с него? Естествено се познавам. По какъв повод сте се запознали? Все пак аз имах огромни инфраструктурни компании, които строяха почти всичко в България и печелихме без подкупи конкурсите. На база на икономически показатели, той беше министър на регионалното развитие. Тогава сме се срещали. Аз му обяснях как трябва да строим пътища, той ми обясняваше за евроатлантически ценности. Какво са евроатлантически ценности? За мен има човешки ценности. На него помагали ли сте му? Не. Че той не заслужава. На него не бих помогнал даже и да е зле. Защо? Защото е такъв човек. Не трябва да се помага на всички. Аз обикновено съм помагал на всички до сега. А той какъв е? Не го познавам. Не искам да се издържавам крайно. Какъв е според вас? Не знам, не го познавам. Човек, който няма собствено мнение, обръща го непрекъснато. С една дума бих казал плазмоди. Вие ме предизвикате към крайни определения, но те са по-точни. В момента как гледате на сглобката, защото от нея тръгнахме, и за ролята на Делян Пеевски в тази сглобка? Те интересно тръгнаха. Само и само да бъдат във властта, измислиха първо да защитим евроатлантическите ценности. След което, понеже Делян се беше отговорил с някои хора от сглобката, сега няма да цитирам с кои, за да вкарат и ДПС, решиха конституционни промени. И така направиха една тройна коалиция. А с кого от сглобката се беше договорил той? Няма да го кажа се. От коя политическа формация? От една от двете. Продължаваме промяната или Демократична България? Да, една от двете. Една от двете. Като кои ви изглежда се договоря? Аз не мога да предполагам, защото... Промяната са наивни момчета, може са много образовани, но са неопитни. И освен това се оказват явши. Защо? Политическите играчи са кои? Да, България. А вие си правете изводи, с кой може да говори Пеевски. Сега казвате, договорките в случая могат по две линии да станат. Може по линия на научността, може и по линия на политическите играчи. Той кого ще предпочете и е предпочел? Научността е там си практикува с ГЕРБ. Т.е. с политическите играчи, така да, ли? Да, Пеевски все пак е политически играч, но и Ялче. В момента, според мен, не иска да краде толкова, колкото иска да се изпере имиджа и да се стабилизира като политик. Той показва едно ново лице, което е нереално. Казвате, че... Как може да се промени за няколко дена? Кой беше Пеевски, какво прави до сега? Не стъпваше в парламента, въпреки че беше депутат. Сега не пропуска заседание. Една минута не отсъства. Най-чистия мрази Русия. До вчера работеше с Русия, днеска мрази Русия. Какво имате предвид? Южен поток ли? Да. И името му не излиза официално там? Не излиза, но кои компании бяха определени за изпълнители на Южен поток? Проверете. Името му пак го няма там. То го няма и в тия компания. Аз ви казах, това е най-трудният. Името му го няма никъде и един подпис няма никъде на Пеевски. Да не би името му да го има в лавка. И там го няма? Да. В Булгартабак. Всичко съсипа. И за богатя. А вие откъде знаете? В Общинска банка. Има ли му го име? Не, няма. Откъде знам? Знам, защото съм общувал с тях. Аз съм бил между тях.
По отношение на алчността на Продължаваме промяната, какво точно имате предвид? Имам предвид, че те това си го казаха. Каквото направим за няколко месеца и после да минаваме по островите. Как да го разбира? Само на база политически... на това ли си правите изводите? Абсолютно. Да направят политическа промяна за няколко месеца или да откраднат каквото могат и да ходят по островите. Добре, ако казвате, че политическите играчи... Защо те подмениха вота. Хората гласуваха за тях, за да изчегъртат ГЕРБ, както те сами се изразяха. Те се сдружиха с ГЕРБ. В името на какво? На евроатлантическите ценности? На големите цели. Кои са големите цели? Че Русия ще ни нападне, кога ще нападне Русия? Все едно да нападне щатите. До кога заблуждават българите? България е член на НАТО. Какво значи? Украинците говорят, Русия ще нападне Европа. Не може да нападне, трябва да стане световна война. А каква е причината тези, които нарекохте политически играчи, да влязат в така партньорски отношения с Пеевски? Защото те изградиха кампаниите си по време на няколко избора с антипеевски говорене. Абсолютно. Явно е било необходимо. Не съм вътре в нещата. Не мога да кажа всичко. Трябва ми още време да анализирам, да проуча. През това време, което имахте и във което време събирате информация за Пеевски, до какво стигнахте? Като информация за него, която вие казахте... Аз информацията имам на 100%. Аз искам да събера някакви доказателства. До какво да стигна? Стигна до това, че всичко, до което се докосна, го унищожил, съсипал. Светан Василев, говорихте ли си по този повод? Защото той Василев също събира информация. Има лично неприятен към Пеевски, той си води собствена борба, ние си говорим, но аз горе-долу медиите Светан Василев за мен са безполезни. Трябва да направим нещо тук в България. Да пишем писма, кой ще обърне внимание. И да даваме интервюто. Казвате също така, че Делян Пеевски си е продал имотите на подставени лица, изнесе милиарди в чужбина, някои откраднати от бюджета. Говорите за това, че той си е купил имоти в Марокко, в Виена. Откъде ги знаете тези неща? Сега ще отговоря, само ви оставам за и продължаваме. Добре. Ние сме наживо, но ще ви изчакаме да се връща. Добре. Да видим дали ще ни дойдат доказателствата за това, което се случва, да се върне господин Бошков с повече информация. Междувременно мога да пълня времето с това, което пише в заключението на прокуратурата и за това, че свидетелите, това, което разказват, например, секретарка, която е работила тук, е, че за периода от 2017 до 2020 е виждала тук в офиса 15 пъти Владислав Горанов, нещо, което вече го споменахме. Също така, това, което разказва друга секретарка, която е работила тук, е, че след като е станала началник на административния отдел, всеки месец Васил Бошков е давал хартиен плик с половината размер на А4, който тя трябвало да остави на обектовата охрана на офиса на смяна, което тя е правила. На плика било изписано СЕВИ. Свидетелката не е виждала кой взима плика, но от обектовата охрана, т.е. охраната, която е тук в офиса, е знаела, че този плик е взиман от мъжа на Севделина Арнудова. Пак казвам, ние до този момент споменахме доста имена на хора, които са изброени тук в решението на прокуратурата, които могат във всеки един момент да, когато кажат, да гостуват в предаването, когато имаме предаване. Междувременно господин Бошков ми каза, че се оттегля за една минута и аз не знам всъщност това се случва на живо. Аз не знам той дали ще се върне, но силно се надявам, че ще се върне, защото все пак сме в неговия офис и може би разговорът в някакъв момент ще продължи. Ще продължи. Добре. Добре ли ви за хората?
Господин Бошков, аз мисля, че за доказателствата излязохте и сега ще се върнете за имотите на Певски, да ни не, разкажете за Марокко Певски... и в Виена. Нали знаете какво направи Певски? Има имоти на името на майка му, които предполагам си още не е на име. И другото, което направи, като попадна под Магницки, той ги прехвърли на някакъв ММА боец. Дали ги е платил даже този ММА боец? Нали плащането може да бъде направено на някого, но той си прехвърли имот. Добре. Дубай, в Марокко, аз не мога да кажа кой имот, но в Дубай знам, че има много. Заговорихме за Магницки и за това, че вие също сте в санкционния списък. Това, което казват за вас в деня, в който обявяват санкциите, че неколкократно сте подкупвали държавни служители. Тези служители включват един настоящ политически лидер, както и бившия председател на вече закритата Държавна комисия по хазарта. Кой е този настоящ политически лидер, който вие сте подкупвали? Питайте ли? Аз не мога да кажа, защото на мен са ми предоставени материалите, под които съм поставен под санкции. Това са от открити източници, като примерно Народ, БГ, Петел, Зора, откъде знам, някакви сайтове, в които също даже не знаеш кой е собственик и какъв им е адрес, но те ги ползват като доказателство. Също така се казва, че вие сте планирано да осигурите парична сума за бивше длъжностно лице и за български политик с цел Бошков да бъде подпомогнат да създаде канал, през който руски политически лидери да оказват влияние върху български правителствени служители. Ами е малко неясно, но в тяхте доказателства няма такова нещо. Прокуратурата също заговори за вашите руски връзки и за това, че вие сте имали контакти с лидера на военната групировка Вагнер, Евгений Пригожин. Това е лошо ли? Ими, не е хубаво. Що? Ами защото значи, Евгений Пригожин... Аз Пригожин го познавам, когато имаше едно ресторанче с 4 маси. И съм бил в Санкт-Петербург, сме били в неговия ресторан. Така. Колко американски компании правиха бизнес в Русия? Русия беше апетитно място да правиш бизнес. Но аз не съм поддържал контакти с Пригожин, не съм бил близък с него. Просто и тук, като е в някой ресторан, собственик идва да се запознае. А понеже имах един асистент Попов, той запише всички контакти в компютъра негови. И там явно са намерили контакт на Пригожин и на много други хора. Аз познах много хора. Бизнес с Русия... Той каза, Кънев каза, че и с Путин съм имал контакт. Е, това не е вярно. Какъв е бил бизнеса ви с Русия? В кой момент приключи? В Русия имахме хазартен бизнес, имах руски партньор, който се ориентира в друг бизнес, плати ми инвестицията и каза този бизнес повече да не го прави. Това беше. По отношение на санкциите Магницки, вие кога разбрахте всъщност, че ще попаднете в санкционния списък? Предполагам, че е било преди това официално обявление. Не, разбрах от медиите. Когато ме поставиха, тогава разбрах. Преди това откъде да разбрах? До каква това за руски канали, друго, трето, това са били на Борисов глупостите пред посолство, когато е ходил, за да ме поставят в санкционния списък. В каква степен блокирането на ваши активи и санкциите, които са ви наложени, ви създават затруднения? Магницки много закъсня, както знаете. Кое е закъснял не? Магницки. Така, защо? Тук ме блокираха НАП, КОМПИ, прокуратурата, всичките видове бухалки на държавата. Нали знаете какво правят? Повдигат необосновано обвинение, съсипват бизнеса на човека, съсипват му репутацията. След 10 години той е оправдан и изчистен напълно, но е унищожен. Това е практика. Питам ви, защото Магнишки Делян Певски... Магнишки не ме засегна грам. Певски също не го е засегна. Защо? Защото Певски си прехвърли имотите, при него няма нищо официално. Той като политик винаги е правил бизнес с поставени лица. Какво го бърка по Магнишки Певски? Какво има Певски де-факто? Нищо. Това, което обединява Певски и вкарвам вече и Алексей Петров, е, че и за двамата се говори за това, че са хората, които държат флашките. Така ли е? Не знам. Мене никога не ме е изнудил с флашки. Делян Певски по някакъв начин
правил ли ви е намеци случаите, които сте говорили и доколко това може да се отнася по отношение на вас, че той разполага с някаква информация, която... За мене? Да. За мен няма информация просто, затова не съм огледал изнудва. Аз ви обяснявам защо се чувствам до сега, аз не съм нарушавал закона. Мен са ме изнудили с това, че могат да ми унищожат бизнеса. Не са ме изнудили, а са ме заплашили. А с Алексей Петров какви ви бяха отношения? Никой не сме имали никога нито пресечен бизнес, нито нещо подобно. В годините се говореше за това, че вие сте в конфликт. Включително има едно по линия на делото Октопод, има един от свидетелите, който казва под клетва за това, че Алексей Петров му е поръчал да ви убие. И това е нещо, което е казано в съда от свидетел. А защо да го поръчва? А не знам, аз ви питам, защото този свидетел казва това, вие до този момент не сте го коментирали. За сега не сте ме убили. И този свидетел казва, че е дошъл при вас, казал ви го и благодарение на Иви Ляцки, благодарен за това, че всъщност сте подходили с разбиране. Да. Така ли? Понеже свидетел беше психически неуравновесен. Казвам нормален език от... Ако обръщам внимание на всички води, аз съда защо обръщам внимание, не знам. Имали ли сте в годините? Може някой да иска да му убие, ако има причина. Аз нямам нищо общо с Алексей, Бог да го прости, не съм имал нищо общо. Нямаме конфликтни интереси, нямаме пресечни точки. Виждали сме се няколко пъти, здравей, здрасти, това е, познаваме се. Каква е причината според вас той да бъде убит? А, това не мога да кажа. Нали, пак ви казвам, не съм имал нищо общо с него, за да знам защо може да бъде убит. Това, че е разполагал с информация за много хора, повод ли е? Би могло, не знам. Последните месеци, преди неговото убийство, той демонстрира много сериозна публична активност. Започна да говори, да дава съвети на главния прокурор, тогава Иван Гешев, какво да прави, как да прави. Изказваше се редовно по актуални теми. Защо влезе? Ясно, не съм достатъчно информиран, за да коментирам Алексей Петров и неговото убийство. А отношенията ви? Никакви, нали ви казах? Нито добри, нито лоши. Нито добри, нито лоши. Пресечни точки. Защото вие, едно от нещата, за които прокуратурата ви разследва, е именно поръчката и намесата в опита за атентата, който е срещу него 2015 година. Това е пак по поръчка. И Алексей беше отишъл преди моят близък човек да каже, че това са го натисли да го каже, в съда ще каже каква е истина. Това вече не може да каже, защото Алексей го няма. Но този човек мога да свидетелства в съда какво ме е казано от Алексей. А защо не ви го казвам? Ако се стигне до съм. А през човек? Може би така е счел за по-сигурно. Човек ми е прекалено близък, за да се притеснява, че няма да го каже точно. А какво просто по телефона явно не е разчитал. Аз бях в Дубай. Трябваше да лети в Дубай да ми го каже. А това се случва докато вие сте в Дубай сега, вие не ли гледате кога е? Тоест това дело не сте го гледали. Тогава е казал, след като бях в Дубай. След като измислиха всичките обвинения и трябваше да присъединяват какво ли не. Аз съм слушал от хора, че хванат някакви хора, полицията и тия дали мога да ги пришивам към Бошков. Напрекъсто било. Нещо да пришият, нещо да скалупат. И сега български народ какво впечатление остане, че съм страшен престъпник. А вътре няма едно доказателство. Тук доказателства колкото искаш за Борисов и Боранов и Домощиев, но делото прекратено. Що прекратено? Че те даже не поиска очна ставка не да прави. Прокуратурата... Аз исках очна ставка, няма очна ставка. Що не седнаха? Защо ме и да кажат, лъжиш, не е така. Това, което казват от прокуратурата е, че имаме дума срещу дума, защото реално никой не е бил свидетел на вашите разговори. Дума срещу дума, като имам договор подписан да не мога да го развала 20 години, ако го развала, да продължа да си плащам сумата. Това за кой не е рекет с нова телевизия. За нова телевизия. Да. Това не е рекет ли какво е? Да, но по-дължи. И нова телевизия, като фалираха нашите компании, заведоха дело срещу нас да им платим парите. Срещу тези компании. Това знаете ли? Не. По отношение на Боранов няма свидетели на това, че има свидетели на това, че вие сте влизали с пари, но няма свидетели на това, че парите са оставили вътре. Добре, законът се променя само в една точка. Без никаква причина. Отхвърлят един законопроект и приемат абсолютно същия с една сменена дума. Това как става е така, просто случайно. И после аз отивам с пари при Горанов и се излизам пак с тия пари. Защо преди тръгнах му Горанов ги взем и после да си ги изнасям и къде ги носа пак да си ги върна тук?
Това може да са косни доказателства, но са доказателства. Вие какво си мислите? Ако влезе с пари при някой, после пак съм да си ги носи тук. Естествено, че няма да ги относи обратно. Или някой си мисли, че ще дам пари пред свидетели, ще стоя на двама души, вади, заповядай парите. Взели си ги, да, взех си ги, вие видяхте ли, видяхме, добре, довижда. Всички знаят, че тия неща не стават така. Еми, знаят ги хората, които ги практикуват. А вие как бихте направили? Да, вие не давате подкупи, нали? Не давам подкупи. А ако някой ви застраши екзистенциално, че ако не давате нещо, ще ви се случи страшно лошо. А кой ви е застрашил екзистенциално? Еми, те ме унищожиха бизнеса, това защасаществуваме. Вие казахте, че се страхувате Борисов, да, Борисов и Горанов и цялата клика, цялата хунта. Няколко пъти казахте, че се страхувате физически за живота си. Естествено, защото съм свидетел против тях, аз съм пострадал ли се? Тоест, някой иска да ви убие ли? Ми, ако не ме убие, това дело отпада. Кой иска да ви убие? Някой, не знам кой, който е застрашен. Получавали ли сте заплахи? Не. Значи аз ако бях получавал заплахи, нямаше се притеснявам. Защото Весела Лечева, да речем, тя казва, че се страхува от вас. А тя защо? Тя работи при мен години наред, знаете ли? Тя дойде тук да пита какво ще каже, се занимава с политика, аз казах, каквото реши с това занимава. Мъжът ми беше приятел. Той се защо занимаваше в сферата на хазарта, имаше бизнес също. Това му беше най-малкото. Той грабеше хората по времето на правителството на Жан Виденов, когато Николай Добрев беше вътрешен министър. И защо пострадна, мога да кажа, но има много причини. Плюс това на мен беше приятел и не ми беше конкуренция. Какъв хазар се занимава му много време? Е така да кажа, занимава с хазар. Весела Лечева каже, че да бе познава. Тя е била моя състезателка години наред. На кой да вярва? Какво стана с колекцията ви, която прокуратурата изе? Да, няма как да обърнем и да рахта да се празни. Празни се витрия. Те обравиха, ние иззеха на... И какво знаете, къде се намира в момента? Според прокурора се намира в историческия музей. Но на нас не беше отказан достъп. Поне да я видиме, да провериме. Аз мисля, че журналистите искали да проверят, да видят и на тях им отказвам. Да, имаше едно питане на вестник Капитал, ако не се лъжа от началото на март, какво се случва и не бяха получили отговор от наблюдаващия прокурор. Бяхте казали също така, че една от фигурите, или както е думата там, която е била ваша, ви е предлагана в последствие да си я купите, т.е. очевидно отишло в други ръце. Да. Какво се случи? Нормално се казва артефакти, нали? То не е фигура, е един ритон. Еми, ти извинявам се за неточно. Не, няма проблеми. Така. Да уточним за зрителите. Да, показвате. Така. И този артефакт ми беше предложен и аз казах, че такова, че това е мой и той не се такова, не се появи повече. Но аз го показах с SMS, с който ми е предложен и показах документите, с които съм го купил. Той е купен с фактура от галерия от чужбина, напълно законен. А после спомните ли си, че показахме една хидрия, която купих от черния пазар, докато бях в Дубай? Така? С всички документи, които имах от преди това, която беше иззета и след това се появи тук на бюрото. Телевизията, прокуратурата, какво направи? Спомните ли си? Не, не си спомням. Нищо не направи. След едно такова събитие не се е случило. Всички медии бяха тук. И отразиха пресконференция. Показахме документите, на живо там седеше, снимаха. И за да отидем към финал на нашия разговор, това стана ясно постановление, че няма да го обжалвате. На какъв етап са делата всъщност разследването, защото те все още вървят разследвания срещу вас и обвиненията? На етап никакъв. Тези криминалните ми са предявени, базират се на базата на слухове, дали ще бъдат вкарани в съда или прекратени, не мога да кажа. Друго всичко е на етапа, както преди това. Оправдаха се, че ме няма, че не мога да ме разпитат, аз се върнах. Поех всички рискове и се върнах. Сега нямат оправдание. Трябва да ги вкарат или в съда, или да ги прекратят. Добре. Много ви благодаря за този разговор. Ще следим какво се случва и отново да кажа, студиото ни е отворено за коментари на хората. Но вие питайте. Питайте още питаме. Сега, че после може няма да питам разговор. Още сега не, за какво? Кога? Ако ви интересува да още нещо. Ими аз ви питам. Днес съм склонен да отговарям на всичко. Ами питах ви конкретно какви доказателства, да речем, сте събрали за хората, които казахте, че ще се разправяте лично. Вие казвате, че още нямате. Доказателства трудно, но факти е много.
Само че сега няма да ги коментираме. И ние отново стигаме до същото. Единственият факт е, че до каквото е докоснал Пески го е съсипал, сега сме крайно засъщени, защото иска да се докосне до държавата. А в двойката Борисов Пески кой е силният? Те са свързани като сиански близнаци, те не могат да се раздължат. Имат много общи интереси, много общи бизнеси, много общи кражби. Може формално да се карат за пред хората, да се противоречат, но там разделяне няма. Кой е един път един наделява, друг път другия. Формално не мога да кажа кой е по-силен. Мрежата на Пески е по-силна, но Борисов е като политическа партия, по-голямата партия. Пески има едно уникално качество да умайва хората, да ги купува и след това да ги използва като роби. Това го умее. Да прави схеми и да краде пари също умее. Това са неща обаче, които трябва да се докажат и обвинения, които трябва да се докажат. Аз не го обвинявам, аз просто коментирам. Къде да го обвинявам? Аз съм прокурор да го обвинявам. Добре. Коментирам и на всеки ще го каже, на него в очите ще му го каже и съм го казал. Добре, благодаря ви за този разговор. А вие се абонирайте за канала ни в YouTube на Свободна Европа и четете новините на сайта на Свободна Европа. Приятен ден!